Аз съм Виктор Николов от град Пловдив, на 11 години съм и съм състезател по картинг. От колко години се занимаваш с картинг? От 2019 юли месец. Защо точно картинг избра? Защото е по-различен и от малък харесвам моторните спортове. Имаш ли си любим състезател? Да, любимия ми състезател е Луис Хамилтън. А кой те запали по този спорт? Той ме запали по картинга. Луис Хамилтън казва, че ти е любимец. Какво знаеш за него? Той е 6-кратен световен шампион и има 93 победи, най-много победи във Формула 1 и най-много пол позишъни. Хората от твоето семейство, които те подкрепят, кои са? Баща ми и мама. Спомняш ли си, когато за първи път дойде тук на пистата? Когато дойдах на пистата, за първи път бях нисък и не ме пуснаха да карам, но и една година по-късно дойдох отново и вече бях по-висок и започна да карам и от тогава не съм спирал. А когато се кача за първи път, какво си спомняш от този момент? Първо ме беше страх какво е и как е, но в последствие разбрах какво е да се кара. Страх ли те е, когато развиваш по-голяма скорост? Не. Не ме е страх. Дори искам по-голяма скорост да развивам. Аз съм ученик в Пловдивското училище Райна Княгиня. Трудно ли ти е да ходиш на тренировки и да учиш? Да, трудно ми е с уроците, докато си науча и на пистата да дойда. А колко състезания си минал до този момент? Нямам пропуснато състезание, от когато започнах да карам. Преди състезание какво правиш? Идвам да тренирам няколко дена преди състезанието. Трябва да си спокоен преди състезание винаги. А когато застанеш на пол позишъна и очакваш старта, какво си мислиш в този момент? Мисля си как ще победя. Мисля си за точната за траекторията и да се откъсна напред. Трудно е, защото трябва да атакуваш, да се защитаваш. Какво ти носи това, че идваш на тренировки? Приятно ли ти е? Да, приятно ми е, защото мечтата ми е мечтата ми беше преди да спечеля и сега да стана първи за България тази година. Имам 17 купи. Второто състезание тази година, февруари месец, във втория мач, тогава стартирах първи, ми загасна картинга и тогава аз останах обиколка назад, но Георги Ванков, който е първи за България, беше останал да ме гледа и ми подари купата му. А имаш ли сте приятели от пистата? Да, с всички съм приятел, които караме. Какво си казвате след състезание, когато приключи? Поздравяваме се, стискаме се ръцете. Ще ни разкажеш как преминава един твой ден? Първо ставам, отивам на училище, след това си уча уроците максимално бързо и идвам на пистата да карам. Това ми е наградата, една идея, че ако си науча и ще дойда на пистата да карам. За теб има ли значение? Кой завой е по-труден, леви или десни? Не, няма значение. Зависи колко е остър, как да влезнеш в него, да спреш преди това, да вземеш на пълна газ. Траекторията на завоите, ако иска някой да е бърз и да е първи, трябва да знае, да мисли смисъл, защото когато е хлъзгаво, трябва друга траектория. Всеки спорт е опасен, но когато знаеш траектория, можеш да мислиш, когато знаеш атаки, защити, не е опасен спорт. Дори да съм първи, винаги си казвам, че съм последен, за да мога да се ядосам и да съм по-бърз. Когато съм ядосан, аз съм по-бърз.